Съжалявам, че преместих малкото ни рандеву по-рано. Имам ангажимент това пълнолуние. Когато това се случи, не е нещо, за което ми пука, но наистина ли ще ползваш книгата за тия фермерски глупости? Имам 15 нови клиенти, на които им трябва. Колкото шокиращо да звучи, Блици, моят гримуар всъщност е много важен. Не трябва да се дава назаем на дребни сладки дяволчета като теб. Луната на реколтата е специален повод. Мое задължение е да го демонстрирам на гневния пръстен. Празнува се на малък пленителен фестивал с всички от района. Гняв, а? Служителите ми са оттам. Никога не съм бил. Чувам, че е пълно с дяволски изчадия. О, защо не се присъедините всички? Мога да ви гарантирам специален достъп. Виж, казах ти, ние не сме бодигарди. Ясно? Това беше един път пълен провал. Просто предлагам свободен от работа ден. Не се чувствам застрашен на празника. Всяка година едно и също. Ако обещаеш, че това не е покана за чукане на този фестивал, звучи сякаш може да бъде взрив и половина. Все едно не можем да правим глупости без книгата ти. Съжалявам, че клиентите те ще почакат. О, да си е бът майката. Какво искате, сър? Хей, да не те събудих, Мокс. Искате ли смилост да посетите гневния пръстен за празника на реколта? Фестивалът на луната и реколтата? Да, мамка му, да! Мили хареса идеята. Чакай, откъде се обаждате? Разбира се. Мамо! Татко! И как е моето сладко смъртоносно тиквенце? Добре, татко. Благодаря, че ни позволихте да останем тук за празника. Няма проблем. Знаем, че вече не печелиш толкова, откакто започна фриленс. Но свободната практика плаща добре, мамо. Ние се справяме добре. Добре сме. Иначе, да ви припомня, това е съпругът ми Мокси. Поздрави, Гуен, Джо. Как върви с пламтящите туристи и всичко останало? Загубихме старият глава на фермата заради едно страшилище миналата седмица. О, мамка му, извинете. Не исках да ви припомням, сър. Ей, мен наричаш сър, мерзавецо. О, да! Ето го и моя шеф Блиц! И неговата адска хрътка! Не съм просто адска хрътка. Да, тя ми е дъщеря. Само на хартия. Не заслужавате да ми знаете името. Радвам се, че най-сетне се срещам с създателите на този малък скъпоценен сериен убиец. Отгледали сте една дива курва. Да, така е. Така, Блиц, нали така? Това е едно хубаво име. Напомня ми на война. Само войната може да създаде силни мъже. Харесвам ви, хора. Знаете ли, повечето битки са спечелени от технологичния напредък във войната. Проучвал съм задълбочено историята на оръжията и е вдъхновяващо как, например, развитието на оръжия, използващи ангелска технология, е променило пейзажа на ада. Тоест, войната е забавна. Оръжията вършат работа. Но човек не става за нищо, ако не може да откъсне главата на адски звяр със собствените си голи ръце. Прав е, Мокси, имаш сладки бебешки ръчички, като бебешката ти пишка. Не се брои, сър. Като стана дума за силни ръце, запознайте се с Новака. Ей, Страйкър! Как сте? Я виж ти. Ти трябва да си известната Милтър. Чух хубави неща за теб от близките ти, малка госпожице. Ау! Какво правиш толкова далеч от градът? Безплатната работа приключи ли? О, свободната практика не е безплатна, тя... Няма значение. Просто сме гости за фестивала. Принцът е гадже с нашия шеф! Мили, нямам нищо против да фрасна жена пред очите на баща й. Шеф, а? О, значи ти си смелият дявол, който има собствен убийствен бизнес? Да, ами като си добър в нещо, трябва да го продаваш. Не много дяволчета започват бизнес сами. Това е доста впечатляващо. О, да.
Ами, така си е, нали? Значи дори си подмамил синята кръв да те изведе на повърхността? Дълго и сложно е, но простичкият отговор е да. Но той не е като... Знаете, ние не сме като... Не правим... между нас е като шибане по транзакция, разбирате ли? Знаете ли, че трябва да се пробвате в игрите на болката? Чух игри. Какви игри? Аз съм за. На всеки празник на реколтата има състезание, кой ще стане най-грубото, твърдото, гневното копеле в Рауф. Да! И аз искам да играя! Или знаеш, че се увличаш твърде много. Последното състезание завърши с 15 отделни погребения. Наясно съм, но аз причиних само 9 от тях. Как така Сали Мей все още може да се състезава? Сестра ти не е правила квартално погребение. Напротив! Не се брои, ако не намериш тялото. Пак можеш да се радваш за нея и братята си и да аплодираш и шефа си. Знаете ли, тя също може да вика за мен? Чакай, ти ли? Да, мога да се състезавам, нали? Съжалявам, момче, но не мисля, че чувствителни типове като тебе ще издържат дълго в игрите. И аз съм роден тук. Имам сила в мен. Добре, тогава малкия. Ще ми помогнеш ли да оправим това прасе за вечеря? Просто е. Гледай ме! Не! Пробвай с тези. Куршумите не пробиват черупката. Трябва да използваш ножето отдолу и да си пробиеш отвор. О, вярно. Знаех това. Не забравяй, че представител на свекарите ти е на линия тук. Не се притеснявай. Няма да се изложиш пред всички важни хора в живота. Върви, тигре. Мокс, не е нужно да го правиш. Направи го. Сритай му задника, Мокси! Да! Майната му, Мокси, яхни го! Нека му е тъжно, че няма да се обадиш на сутринта! Да! Това е адски готино. Справяш се супер, Мокси! Прати ми видеото после. Ключицата ми! Не се тревожи, малкия. Нямаше никакъв шанс. Ей, шефе! Искаш ли да помогнеш да ударем това нещо за вечеря? Винаги съм склонен да дера мъжкото месо с мъжествени мъже. Каза тя. Какво каза кой? Чакай, коя кучка говори глупости за мен? Не му позволявай да те засегне. Няма нужда родителите ми да те уважават. Накрая ще им се наложи. Не, няма. Какво? Права съм, нали? Аз ще участвам в тези игри. Ще се обидиш ли, ако се обзаложа, че ще умре? Добре дошли! Казвам добре дошли на всички на годишния лунен фестивал на реколтата. Преди да започнем, представям ви великия принц Толас, за да ви въведе в игрите на болката. Колко мило, Лъкфър! Поздрави на всички жители на дневния пръстен! Мога да ви приветствам с добре дошли на убийствата на вашите невероятни съграждани! Щастлив съм да дам началото на тези игри, които ще предизвикат най-силните дяволчета! Успех на всички! И най-вече на сексапилният ни! Юху! Блици! Мамка! Мамицата! Казвам, за първа година имаме равенство за победител в игрите на болката. Победих аз, Страйкър и моят Блици. Кажи ми името правилно, шибан хуй! Значи той има физическо предимство. Има други неща, в които аз съм добър, като пеене. Бих искал да се възползвам от възможността да изпея една бърза песен за моята победа. О, по дяволите!
Не е ли страхотен? Наистина. Ще е хубаво да се работи с него. Да работи? Какво? Да, попитах го дали иска да участва. Попитахте, но... Мокс, достатъчно. Хайде да се върнем в къщата и да те почистим. Това е притеснително. О, Господи! Истинска пушка с благословен връх, изработена от Кармайн? Как под дяволите се е здобил с такова? Защо не ме попиташ, малкия? Мамка му! Защо ви е това, господине? Знаете, че този вид оръжие може да убие... Кралска особа. Да, това. Да бе, точно това е целта. Добре. Въпреки, че съм относително загрижен от това, че притежавате оръжие, се радвам, че незабавната ми неприязъм към вас беше потвърдена. Жалък си. Мили. Бих ви убил, но имам чувството, че има повече смисъл да убия смешният ви родел шеф. Освен това, вашите задници не струват нищо. Мили! О, сатана! Мокси, добре съм. Бях по-зле по време на цветните листа на сватбата на брат ми. Но хванах шибания букет и си заслужаваше. Излез там и накажи онова копеле вместо мен. Но не мога да го победя. Не съм достатъчно силен. Не с ръцете си, скъпи. Използвай това, в което те бива. Не съм добър с ръцете си? О, вярно. Да. Да, май трябваше да го използвам по-рано. Обичам те, скъпи. Но за Бога! Скъпи жители на Дневният пръстен, аз, Столас от Арц Галиша, проклинам тази годишната реколта със сиянието на истинската луна на жертвата. Какво по дяволите? Блиц! Мислех си, че си още на церемонията. С тия прости хорица, развълнувани от лайняна царевица и зажаднял за хуй бухал, който виси на сцената. Изглежда си разочарован от мен. Да, не съм фен на хора, на които съм предложил работа, които се опитват да затрият единствения ми билет до земята зад гърба ми. Блиц, стига бе! Много добре знаеш, че ние двамата сме над всички останали. А уж беше над това да слугуваш на отвратителни, надменни, богати демони. Само за да се промъкваш горе и да работиш за озлобени грешници, на които не им пука кой си, вместо да избиваш овърлорди. Защо ти е да управляваш бизнес, който е насочен срещу теб? Вместо това може да ми помогнеш и да убием недосегаемите, започвайки с тези, които те третираха като играчка. Разгорещих се. Може да сме най-опасните същества в ада, Блиц. Това беше добра шибана реч. Работих по нея. Знаеш ли, майната на вица. Отне ти доста време, Мокс! Ха-ха-ха! Вау, да си беше видял лайняното лице! О, добре, това е голямо клише. Ах, ти шибаняк!
Вие тапаци загубихте бързо, а? Ха! Май си забравил нещо, мамка му. А по дяволите, Луна! Много жалко, Блиц. Можеше да направим един добър екип. Както и да е. Мокрите ти сънища, шибаняк, така! Все още мисля, че е срамно да хабиш потенциала си, разчитайки на един слаб бак. Ще завършиш ли изречението си, партньоре? Бързи. Кой е слабака сега? Добре, тук съм. Може би ще ме хванеш следващия път, Блици. Не мога да повярвам, че му позволи да те хване в капан. Мили, не те ли научихме по-добре? Причиня ми, мамо! И беше хлъзга! Моля? Ти си по-добра от това, Милдред. Знаете ли, тя ме защити. И може би не съм силен тапак, но Мили има достатъчно сила и за двама ни. Вие, наивници, наехте този психопат, който я нарани. Засрамете се! О, Мокси, виж се, говориш като голямо момче с големи панталони. Еха, той кимна! Преди не е признавал твоя принос. Това прогрес ли е? Успях да елиминирам целта на фестивала, но не се притеснявайте, госпожо. Няма да се повтори. Дано е така. Искам този мръсник мъртъв. Не ме интересува през какво ще преминеш. Направи го! Разбрано. Ще следващия път.